За какво похарчихте 148 милиона евро? От май месец до сега не сме получили нито стотинка. Комисията е отпуснала за украинските бежанци. Така е. Илин, какво ви е казал? Съжаление, не мога да ви бъда полезен с детайли, да. Какво още има това с мен? Къде отидаха тези 148 милиона евро? Моля? Извинявайте. Правителството на Кирил Петков е усвоило 148 милиона евро от Европейската комисия. Евродепутатът Ангел Джамбаски и общинският съветник Карлос Контрера настояват министър-председателят Гълъб Донев и министърът на финансите Росица Велкова да направят проверка и да оповестят как и за какво са били похарчени 148 милиона евро целеви средства от Европейската комисия за настаняване, изхранване и медицински грижи за потърсилите в България убежище граждани на Украина, съобщиха от ВМРО. Представителите на партията посочват, че до момента няма публични детайлни и пълни отчети колко от средствата са похарчени за настаняване, за колко лица, какви са били разходите по месеци и кои са получателите на средствата. Същото важи и за изхранването. Въпросните 148 милиона евро са били предвидени за настаняването, изхранването и медицинските грижи на украинските бежанци у нас. На този етап няма никаква отчетност от Кирил Петков и неговата партия Продължаваме промяната, къде са били изхарчени тези средства и дали наистина са били изхарчени целево. Затова сега ще ги питаме. Здравейте, госпожо Константинова. Да ви питаме, за какво похарчихте 148 милиона евро от Европейската комисия, които бяха предвидени за украинските бежанци? Защо няма отчетност? За какво ги изхарчихте? За ваше лично нужда? Всичко е прозрачно, публикувано. Няма отчетност, елате, кажете. Всичко е публикувано. Смисъл. Няма, никъде не е публикувано, дайте ни едно комент. Против, даже съм отговаряла на отговор като вице-премьер и е публикувано. Няма такова нещо, елате, покажете ни някакъв документ. На сайта на предния парламент. Елате, покажете линк. Защо няма никаква отчетност за изхарчените 148 милиона евро от Продължаваме промяната? Преценете вие, тук е тяхната стая, затова се намираме и ние тук. Но имаше много протести на украински бежанци, на хотелиери, които казват, че не са им плащани пари. Тук сме заради това, че не са ни изплатили парите от бежанците още за май месец, на някои колеги и от април, от средата на април. Също така сезон е изключително слаб. Може би сме запълняваме с около 60%. Цените са изключително ниски в момента. Не можем да покриваме разходите си. От май месец до сега не сме получили нито стотинка. Ако вие работите 5 месеца и никой не ви плаща заплата, как бихте издържали семейството си? Ние не издържаме повече. Това са нашите пари, с които храниме тези хора. В беда, в болка, в война. И сега просто искаме от държавата да бъде така любезна да си даде нашите пари. Сега ще се опитаме да съберем повече мнения по темата. Госпожо Нинова, здравейте. За един бърз въпрос, понеже като представител на бившия министерски съвет, за украинските бежанци искаме да питаме, дали знаете къде са похарчени 148 милиона евро? Намерете министъра на туризма. Господин Продан. Господин Илин Димитров. Излезе една информация, че от Европейската комисия, тази информация е ясна, естествено, че 148 милиона евро са отпуснали за украинските бежанци. Но в предишното правителство, което беше ръководено от Кирил Петков, че тези пари са освоени, но всъщност не са по предназначение, не са пристигнали където трябва за настаняване на украински бежанци, за храна, за медицински грижи. Знаете, имаше протести на хотелиери, на украинци. Не мога да ви отговоря. Вие сега като министър на туризма, имате ли някаква информация? В момента парите по европейски проекти са изчерпани и се плаща от националния бюджет, като се прави всичко възможно да се привлекат европейски, за да може да се смекчи удара. Но има ли някакво недоволство, хора, които някакви сигнали към вас за предното правителство, са имали вие да ги проверите? Нямаме по плащанията сигнали. Гледаме да сме максимално коректни към всички хотелиери, защото те все пак са направили разходи и се мъчим да плащаме всичко по реда на. Има ли някакви такива останали дупки, едва ли не от предния период? Има, защото имаше софтуерен проблем. Имаше софтуерен проблем, който разрешихме и дори имаше едно интервю, мисля, че преди 2 дни пак по национална медия, където те казаха, че са получили всичко, което очакват. Много са хотелите, той е пълна каша. Кой е идвал, кой е заминал,
но в момента всичко е регулирано и съответно, както виждате, и продължиха и програмата. Разбра се, че ни 148 милиона евро, от които комисията е отпуснала за украинските бежанци. Вашия коментар, дали са ги промяната са ги изхарчали по както трябва? Или не мога да коментирам нещо, което сега го чувам. Не разбирате. Трябва да видим нещо в документите. Защото имаше протести на хотели на украинци. Нещо във вас. Пробужда ли се някаква мисъл за нещо наредно? Има мисъл да се запознаем. Един бърз въпрос. Да. Едни 148 милиона евро е отпуснала Европейската комисия за украинските бежанци. Как са изхарчени? Целесообразно или не? Това към Министерството на туризма трябва да се заеде. Да, ми чакаме тук с Калина Константинова. Тя е в нейното министерство, този ресурс. С ние го разговаряхме, чакаме Кирил Петков. Калина не е ли председател на електронно управление? Тя участваше точно към този ресор, беше към нея. Това става по време на правителството на Кирил Петков. Така. Тук някъде беше и министъра. Кой от всички? Христо Проданов, Илин Димитров? Димитров. Илин Димитров е в момента министър, направихме интервю с него. Да. Така. Е, добре. Значи, вашия коментар като част от Продължаваме промяната става по време на вашето управление. Защо няма отчет на парите? Илин, какво ви е казал? Сега ние ви питаме защо няма отчет на парите. Аз не знам дали има или няма. Това е ваше твърдение. Аз трябва да проверя. Вие не знаете. Вие не сте запознат, вие сте депутат. 148 милиона евро, които са отпуснати от Еврокомисията за украинските бежанци. Да. Вие имате ли информация, все пак бяхте коалиционен партнер на ПП, дали са отишли по целесъобразност тези пари, защото няма никакъв отчет на този етап? Не мога да кажа, че съм проследил потока на парите. Знам това, което е публично известно, защото ние не сме имали представители в ресорите, които се занимаваха с... Да, Константинова е най-основно. Да, така че не трябва да предзатали. Знам, че те бяха по един или друг начин похарчени за настаняване в хотелите. Но знам, че имаш протести на хотелери, че не са стигнали пари при тях и на украински граждани. За съжаление не мога да ви бъда полезен с детайли. Да, благодаря. Ольга Константинова, много протести има на украинци, на хотелери. Какво още има това с мен? От 4 месеца нямам нищо общо с тази тема. Те парите от Европейската комисия от тогава са отпуснати, когато вие бяхте. Вие бяхте министър, отговаряхте за този ресор. Един бърз въпрос. Къде отидаха тези 148 милиона евро от Европейската комисия за украинските бежанци? Моля? 148 милиона евро за украинските бежанци от Европейската комисия. Не съм запознат. Никой само Калина Константинова ли? Но и тя не дава ясен отговор. Господин Петков, здравейте. Къде отидаха 148 милиона евро от Европейската комисия за украинските бежанци? За какво ги похарчихте? Извинявайте. За какво ги похарчихте? Не знам, господин Петков, извинявайте, но не отговори на въпроса. Гузни са явно от промяната, защото тези 148 милиона евро явно не са отишли по предназначение за помощи за украинските бежанци, за настаняване в хотели, за медицинско обслужване, за храна. Така че вие сами си направите изводите.